Аз съм Ташак Турва. Аз съм papi.com. Аз съм Бурточка.net. И днеска ще ви покажем как да се пазараме в... Нашата пазарка. Да, на нашата пазарка. Ние се изобречихме. Нека да започваме. Бърточка. Сега ще минем на малката. Да, бърточка.нет се пребика тут. Така, снимача ще пребият. Тук ще пребият снимача. Дайте ми стилопор, бе! Да се сложа в якито. Ладно, че там прака. Някакъв покорим. Ей така. Това е само. Седни на него. Да не боли. Здравейте, върточки. Жили, хопчерко. Айде, времето стече. Времето стече. Ай, помило. Айде, помило. Така, път да ви хареса. Харесвате така мой да изкъртя лайкона. Да, Този клип ще е качен в канала Бурточка.net, papi.com и Ташак Турва. Не, бъзгам се. Виж точката. Така, искам да се абонирате и за трите канала. Ако ви е харесал, де. Това беше от нас. Надявам се, път да е харесал и чао!